опита. Ще участваш в конкурса по забивки. Какво си ни приготвил? Малко съм уморен след вчерашния двубой и не знам доколко ще ми се получи забивките. Видя ли се Калахан и Игор Кесър, може да видим още Еван Раванел, Мартин Дурчев, разбира се, Венци Петков, както и Александър Янев, Дерек Крайт и Шелдън Джетър, така че нещата изглеждат доста сериозно. Пълни в Плевен и в Димитровград имаше пълна зала. Надявам се да стане много добър мач, да стане да има изпълнения, но и се надявам тези хора, играчите да играят за публиката, защото друго ще бъде една интересна комбинация да се получи, друго ще бъде да се остават самички да... В България и в Норвегия, капитан беше на Черноморец Бургас, нашите зрители го познават от гостта от шоуто. Ето още един път отборите. Виждате рилски спортист. Балкан са представени най-силно тук с Пум. Ако викат и за зеления отбор, все пак е в тяхния цвят, ще бъде Христо Захариев там. Надявам подават, да забиват, но не чак така да се остават самички, защото така и аз мога да я забия, ако му остават. Не може. Образно казвам. Не може. Да, не го... Коша топката стига до него. Чак след това Христо Николов е с 7 точки. С 6 тетради Стела Ретова и Игор Кесър сега доставя втори кош за него. Помням, че накрая, както да играеше матча, накрая всеки един отбор ще да победи и нашите матчовете ни винаги са били в такъв много близък резултат. Но отбора на зелените ужасяващо малко несериозно да почваме да отиграем всяка една атака. В края на краища тези хора са дошли тук да на сладоледа, но все пак е нещо, което не забравяйте тук, че много от отборите вчера са играли матчове да играят. Естествено тежки снимки за спомен, сега остава да разберем и кой ще бъде най-добрият играч на този двубой, ако гледаме чисто по